Казвам здраве на европейската и световна шампионка по кикбокс и тайкундо и последния участник напусна в игри до волята Албена Ситнилска. Здравей първо, как се стигна до твоето напускане? Здравей първо, ами как се стигна? Просто откриха, че имам телефон и както с много други там неща, които племената бяха взимали и решиха, че трябва да ме отстранят служебно. Ти имаш дете, това ли беше основната причина да го направиш? Ами, не беше основната причина. По-скоро имах то не аз, моята сестра имаше такъв проблем, който се случи точно преди да влезна и това беше единственото ми решение, което можех да измисля за момента, тъй като бях вече подписала договор и нямаше как да се откажа. И мислих всъщност, че щом, нали, ми се е дал такъв шанс да влезна в игрите, явно трябва да мина по този път. И единствения начин, по който някакси можех да реша проблема, беше да взема телефон, за да държа връзка с тях и да мога да реша по някакъв начин проблема. Какво беше чувството да бъдеш част от това предаване? Ами, чувството наистина е хем, как да го кажа, хем странно, не знаеш къде си попаднал, хем голяма доза адреналин. Няма къде да изпиташ по принцип други такива емоции, като там. Труден ли бе кастинга и подбора на участници преди самото начало на формата? Ами, труден беше, да, минава се през няколко етапа, като аз отидох на един кастинг от стар участник, Михаела. Тя беше направила такъв кастинг и там имаше, нали, физически изпитания, които аз завърших първа и директно ме вкараха в последващ етап, т.е. пропуснах един кастинг. Ако се върнеш така назад във времето, има ли победа, която ще остане завинаги в съзнанието ти? От игрите или? От игрите. Ами, да, по принцип най-голямата победа беше когато спечелихме битката за резиденцията. Тази емоция, която тогава изпитахме, беше, може би се равняваше на спечелен медал от европейско или световно първенство. Наистина, такава емоция беше много силна, много силна емоция. Няма как да я забравя със сигурност. С кой участник така се сближи най-много във формата и успя ли да създадеш истински приятелства там? Ами, по принцип, с всичките от племето на амазонките бяхме в много добри отношения, но най-близки ми бяха Ива и Оряшкова. И тя ги чувствам така най-близо до мене и най-истински като хора. Много хора пред екраните коментират представянето на участниците, но какво е чувството да го живееш всъщност това нещо? Ами, чувството да е там, да си там, е много по-различно от това, като го гледаш, нали, под телевизията, защото те не могат да усетят същата емоция, която изпитваме ние по време на самите игри. Определено не може да се предаде същото чувство по телевизора, отколкото да си там. Ако можеш да сравниш игри на волята с европейските и световни шампионати по кикбокс и тайкундо, кое ще бъде по-трудно? Е, със сигурност едното няма нищо, игрите на волята нямат нищо общо с такова представяне на, нали, на спортни състезания, защото тук има и една игра такава, нали, социална, както се казва, всеки гледа да предсяка другия, докато в спорта го няма това нещо и там знаеш за какво се готвиш, а тук в игрите не. Да поговорим малко и за кариерата ти в бойните спортове. Кога се запали по тях? Ми, бойните спортове още от ученическа възраст се влюбих в тайкундо и от 97-ма година всъщност аз не съм спирала да тренирам тайкундо и не знам, това беше моя начин на живот. Освен тайкундото и кикбокса, имало ли други спортове, по които също си била запалена като малка? Като малка съм минала през много спортове и през плуване, през бейсбол съм играла, баскетбол, волейбол,
но никъде не съм успяла да, така, да ми се задържи вниманието, колкото в тайкондо и в кикбокса, малко по-късно. Лесно ли бе така началото в тайкондото най-вече и имаш ли по-опитни състезатели, които да ти дават съвети и кураж? Естествено, че имаше по-опитни от мене. В началото всеки е бос, така да се каже, в спорта. А те всъщност много ме надъхваха, защото виждах, нали, колко са добри и какви техники изпълняват, и това ме вдъхновяваше по някакъв начин да се развивам и да искам да стигна до тяхното ниво и да ги надмина, ако е възможно. Да отидем и към една така по-неприятна тема за теб. Как промени живота ти заветата 2020 година? 2020 с COVID, ли? С COVID. Ами, беше много труден период, защото, особено за един спортист, който цял живот тренира и изведнъж всичко се затваря, спира. И много тежко го приех. И то тогава всъщност ми се случиха и много проблеми в личния живот. Наистина беше ад за мене и искам да я забравя тази година. Разкажи малко така и за новата ти страст, каскадьорството. Как се запали по нея? Ами, каскадьорството аз още от много отдавна съм го харесвала и просто ми се отдаде възможност, след като се преместих в София, ми се отдаде възможност да се запиша на един курс, в който още повече се нахъсах. Естествено, започнах да се занимавам. Взехаме за няколко филма да снимам и уникално е. Там изпитваш адреналин, виждаш страхотни хора. Това мисля, че е любимата ми професия. Смяташ ли, че един ден детето ти може да тръгне по твоите стъпки в спорта и да отново да има човек с фамилията Ситнилска, която да прослави България? Ами, искрено се надявам да постигне нещо повече от мен дори. Не знам дали ще е в спорта. Разбира се, много ще се радвам, ако е в спорта. Но в която и да е сфера, аз сигурно ще я подкрепям да постигам максималното от живота.